Добре. Така, гледате часът на Милян Цветков. Продължаваме с темата как да бъдем успешни през 2012 година. Еги. Първо мен питаш? Да. Добре. Представяш ли си? Понеже от присъстващите в нашата дискусия имаме специалист, психолог и сега е модерно да се дават определения как да сме щастливи, има рецепти и неща. Аз имам по-различна концепция, нямам определение за успех как да сме, но знам със сигурност моите клиенти, които идват при мен и с които си говоря, каква е моята концепция за това, дали някой е успешен или не. Абсолютно съм сигурна, че успешният човек трябва да може да преглътне на успеха си. Добре, ето, първо, съвет. Как да бъдем успешни през 2012 година? Да преглътнем на успеха. Наталия. Да спазваме споразумения по отношение към себе си. Хора много често спазват споразумения по отношение към другите хора, но забравят за себе си. Ти не можеш да уважаваш себе си, ако ти не си честен и не си верен на самия себе си. Тоест не можеш... Чакай малко, обърках се. Хората по принцип, казваш ти, спазват отговорността си към другите. Да. А на себе си обещават, утре ще почивам, или утре ще го приключа, утре обещавам, че няма да правя това, утре ще съм позитивна. Да не лъжат себе си, да не изневеряват на себе си. Да. Това, което си обещават. Примерно, утре няма да пуша. Да, утре няма да пуша, утре ще отслабвам, утре ще започна да спортувам, утре ще съм усмихната. И се бъркат, но днес толкова гадно време, как мога да съм усмихната? Абсолютно не е възможно. И толкова хубав десерт и стремим рожден ден, как мога да съм на някаква диета? И в този момент, като ти лъжиш на себе си, ти нараняваш себе си. Добре. Така, Жор. Според мен човек трябва да да се пострижем. Първо да се пострижем. Това е задължително, за да бъдем успешни през 2012. Трябва винаги да следва своите цели. Когато има някаква ясна цел, дори да не е много ясна, трябва да я следва и неотлъчно да върви след нея. Защото човек, когато постига мечтите си, това е неговия успех. Добре. Кирил? Аз само ще кажа, че според мен хората трябва да са малко по-активни. И в България имаме този израз, какво правиш, нищо на работа съм. Тоест, това не трябва да се случва, трябва да го избегнем. Нека хората да бъдат малко по-активни и наистина да гледат да са така малко по-професионално насочени и да черпат успехи. Добре, я пак да чуем какво беше първото? Да могат да преглътнат успеха. Да могат да преглътнат успеха, да бъдат верни на себе си, да следват мечтите си и да правят нещо. Нещо смислено, да. Добре, айде сега да го раздробим. Кажи. Ако може като правят нещо, да не е нещо, което вреди на околните. Защото в България много сериозно се забелязва това, че масово хората гледат да вредят на околните, а не да градят нещо. Ако може българин да се опита да е малко по-позитивен и вместо по цял ден да се оплаква, че няма това или няма това, да намери начин как да намери да има това, което му липсва. А не да седи по цял ден да каже, сега нямам работа, сега е студено, сега е мрачно, а да каже, добре, днеска ще свърша това и това, защото ми е свободно време. Това е много хубаво, както ви слуша човек, всичко е точно ясно подредено, ставаш сутринта и оп. Да, водещи. Обаче, въпросът е в това, че ти изкисваш в една социална среда, която е точно обратната. И тя хората мислят точно обратното, нали така? Да, но повече хора се комбинират и започнат всеки да мисли позитивно как може да направи нещо, а не как да навреди на съседа си. И ако почнем да се махаме от това... Значи да направим група в социалната мрежа позитивни, сме, много сме. Хората трябва да мислят позитивно и да казват, добре, днеска е лошо времето, значи мога вкъщи да си подредя къщата, примерно, а не да чакам цял ден да видим, ако грейне слънце, тогава ще свърша някаква работа. Добре. Аз смятам, че българите дадохме нещо на света. Например? Позитивните лузери. Какво трябва да означава от последните 1-2 години аз наблюдавам една тенденция сред моите познати и хората, с които работя, че обективно на тях не им се случват нещата, обаче покрай цялата тази литература, покрай курсовете за израстване, за развитие, започват да посещават обучение, семинари, нещо се оглежда страни, да ходят на духовни пътешествия и да си казват, страхотно беше, страхотно, много ми даде, точно това трябваше да прочете, това да стане. Което според мен в никакъв случай не е решение. Защо са позитивни лузери? Защото те са си позитивни, нали, не превръщат... Има една такава тенденция, неща, които не са се получили... Само да секунда. Не са се получили чисто обективно. Ето, примерно... Станало изкуствено, по някакъв си път. Питай ме дали съм справила тази седмица добре. Окей, имала съм дело, влязла съм в съдебно заседание. Мога ли да кажа дали съм го спечеля, като то
7 години наред се татрузи. Аз дори не мога да кажа какъв е резултат. Какъв трябва да бъде резултата? Че съм взела парите на клиента, че имам все още нерви да ходя в съдебна зала и да няма абсолютно никакво решение. Тоест няма ги условията ти да ставаш позитивен. Няма как да стане. Аз трябва да си мисля, че съм позитивна и това, което наистина спасява човек в такава ситуация, да си каже здрава ли съм, здрави ли съм близките, здрави ли са близките, ето това е първото условие, за да си успехът. Наталия обаче казва, че не е важен резултат, е важен процес. Невроза в нашето западно общество сега към 30% от хора са болни от невроза или депресия. 30? Много това повече, супер според мен. Според мен много повече. 30 е много малък процент. Според мен 70 към 90 даже. И това е даже до голяма степен, че ние гоним резултат. Аз днес искам да съм тегло 58. Ако съм 59, живота е разкъсан и не е успешен. На изток хора гонят процес. И ако тук хора ще се научат да получават в резултат на процеса удоволствие, не съм на 58, 59, но обаче аз съм щастлива и виждам, че и така мога да съм окей. И да се ориентираш на процес, невроза би намалила в нашето общество. Ние толкова са вкопчени в тези резултати. Добре. Аз не мога се с това. Аз може би съм щастлив, защото познавам страшно много предприемачи в България, които думичката депресия отсъства от техния речник. И аз радвам, че те стават все повече и повече. Аз не бих казал, че обществото е депресирано, че обществото по някакъв начин е неврозно. Аз не го виждам, когато излизам навън. Това е моя... Извинявайте, те прекъсвам. Според мен тази депресия, която тя каза, това е някакво пак поредното оправдание на българина, защо не му се случва нещата, защото той не прави нищо и се оправдава, аз сега съм в депресия, затова не ми се случва това или не ми се случва това. Ако човек се нагласи и действа и прави това, което иска, нещата наистина се случват. Наистина сега са трудни времена, но никой от нас не се е отказва, или поне хората, които работиме, не се отказваме и мога да кажа, че голяма част от хората, които наистина работят, им се случват нещата и те са доволни. Да, някой път с забавене, може 7 години. Добре, дайте да излезем от общото, от общите приказки и да влезем в конкретни. Как да бъда успешен в личния си живот? Аз в моя личен живот съм много доволен, защото тази година аз направих 10 години от моето творчество като фризьор. 10 години... Това е работа. Това ти говориш за работа. Аз говоря за личен живот, говоря за личните взаимоотношения. Има много и хора, които не ги разделят. Които не разделят, аз ходя на работа, аз се превървам вкъщи. И са супер щастливи, защото просто не ги разделят. Съчетават и работата, и удоволствието, и семейството. И това за тях е нещо много хубаво. Добре, как да бъда успешен в личния си живот през 2012 след рекламата по Нова телевизия? Здравейте, гледате Часът на Милен Цветков. С приятели си говорим за това как да бъдем успешни през 2012 година и се концентрирахме върху това как да бъдем успешни в личния си живот или не се концентрирахме върху това. Защото разбрах, че има хора, които си живеят. Които не правят толкова ясна граница личен живот, работа, ами по някакъв начин ги съчетават и успяват да бъдат супер щастливи. Добре, обаче все пак. Това са мъже. Добре, дай за жените. Дай за жените, за които личният живот е особено важен. С това, че повече успешни жени много трудно имат щастлив личен живот. И за жена много важно да осъзнава, че тя е красива. Доста жени не приемат тази дума красива. Тя мисля, аз съм симпатична, аз съм успешна, аз съм умна, обаче важно да разбереш, че ти си красива и да го приемаш в себе си. И как да разбереш, че си красива, примерно, ако носът ти е малко по-голям, отколкото трябва? Това не е важно. Важно през какви очи гледаш на себе си. Наталия, тук присъстващите и аз съм жена и ще опонирам незабавно, защото моето разбиране и смятам, че поне на жените, с които аз също разговаряме, то е комплексно понятие за успех. Никой от нас не си мисли, тук са ми до успешни нещата, тук не са ми. Където не е успешно, просто не се получават. Значи някъде бъркаш. Концептуално. Успеха е комплексно понятие. То е резултат. Тя говори за друго. Значи тя говори за това как да бъде жената успешна. Да, добре. Няма вариант жена да казва, че... Как да бъдеш щастлива? Има голяма разлика между успех и щастие. Успех отговаря глава, образование, его, каквото наречем. Докато за щастие отговаря душа и сърцето. Когато си щастлив с успеха. Щастие не е в главата. И кой каже, че щастие в главата, това не е така. Ти го усещаш като емоция, като чувство, но не е в глава. Ти не можеш да кажеш, аз знам, аз виждам, аз мога да напиша, че съм щастлив.
Ако ти не го усещаш, ти не го усещаш. Ние си говорим за успеха и много се объркват понятия така. Успех, щастие. Ние говорим за успех в личния живот. Аз точно това имам. Тя много правилно го разбира. Успех в личния живот означава точно това, да се чувстваш щастлив. Емоционално да се чувстваш добре. Доволен от това, което ти каза за жените, специално за жените, каза, че трябва да си мислят, че са красиви. Обаче как да стане това нещо? Жени често не се приемат за това, че татковци не се научиха да казват на дъщерите си, че ти си красива. Едно от нещо, като препоръка за мъжете, които имат дъщери, казвате на вашите дъщери, че са красиви. Ако жена знае, че е красива, самочувствие на жена зависи от нейната визия. Самочувствие на мъж зависи от негов успех. Ако той е предпринимач, той се чувства успешен и уверен. Докато ако жена е предпринимач, но тя се чувства грозна, необичана, няма човек до нея, тя никога няма да се чувства уверена на 100%. Това до някъде може да се леса, Аз не съм съгласна, че има разлика за мъже. Има разлика, определено. Да, защото аз мога в смятам, такъв че е случай да така. кажа, че всички жени, които аз познавам, са така и много за щастливи, жените. защото те наистина са много красиви. И всяка една жена от моя салон излиза със самочувствие, че е много красива. Значи всички мои жени са успели и щастливи. Всички твои жени. Всички мои жени. Значи, не е важно само бащата. Много е важно една жена Има сама преди, как че се това в началото, ако го Това е повтаряш като формиране. дете, това формира. Да, окей, идва всичко е клиентка закопано в при мен, детството. казва ми, днеска не ми е нещо ден, тъжно ми е такова, когато и обясниш, че окей, тъжно, сега ще направим нова прическа, ще променим малко цвета или ще направим нова прическа, като виж колко по-добре. Много е важно хората какви думи използват, когато казват. Значи, когато кажеш някой, че е красив, не му казваш, вече си красив, а казваш, сега си още по-красив. Като дойде клиентка при мен, като ми каже, направи ме красива, аз казвам, не, ще те направя С две още думи да по-красива. разбирам, че ако иска жена да е успешна в личния си живот, трябва да си втълпява, че е красива. Да обича себе си, не е Да обича себе си. Добре. Какво трябва да направи човек, за да бъде успешен в бизнеса през 2012 година? Първото нещо е да се научи да не се сравнява толкова много с другите, които са успешни около него и не толкова да няма тази завист, да няма тази борба, която е борба с цел да събориш другия, да се покажеш повече. Така или иначе, живота не е нещо, което е с нулев резултат. Всички може да добавяме стойност и просто за да са щастливи трябва да добавят стойност, повече стойност към себе си, към обществото, към бизнеса си. Просто да са малко по-активни и да няма тази завист, да не се сравняват така с другите. Това трябва да направим, за да сме успешни в бизнеса през 2012? Да се отървем от ненужните неща. Някои неща просто не са нашите, втълпени мисли, втълпени идеи. Това не затормозява и не взима от енергията. Трябва да се отделят важните неща и човек да се концентрира и да вложи енергия, желание, дисциплина, постоянство и да ги следва. Как да сме успешни в бизнеса през 2012? Да знаем и вярваме в мечтите си и да им следваме. Да слагаш цели, всеки месец ги проверяваш докъде стигаш, да молиш за помощ. Богати хора, това са хора, които са много лесно могат да помолят за помощ, да се обърнат. Ти не си сам този свят. И хора искат да помагат и и човек се чувства нужен и важен, когато помага. И ако никой нищо няма да моли, човек никога няма да усети своята значимостта и важността. Така че молете се за отворено сърце и позволете да покажат от какво имате нужда. Аз съм щастлив, че другите двама наши събеседници потвърдиха моите тези, че наистина човек трябва да се активизира, за да стане още по-успешен. И наистина това е единствено. Трябва хората около тебе наистина да ги молиш за помощ, но да си сигурен, че можеш и сам да се справиш, но да знаеш, че можеш да разчиташ на някого. Това е наистина важно за успеха, да имаш някой до себе си, който да се радва заедно с теб. Добре, в момента обзето тази страна, пък и не само тази страна, цяла Европа, целият свят се намира в някаква криза. Ние с вас си говорим за това как да бъдем успешни през 2012 година. Смятате ли, че 2012 ще бъде успешно? За тези, които са готови да са успешни през 2012, да. Ще има диференцирано. Трябва да можеш да разчетеш адекватно и себе си, и средата, в която си. Което тук почти е невъзможно на тази географска доста трудничко. Никой не разчита. Ние обаче сме позитивни лузери. Ще имам и духовни търсения, ще ги развиваме, ще тръгнем в друга посока и ние ще дадем нещо на света. Ние, когато започнахме нашия бизнес и всички така бяха много добронамерени и казаха, криза е, не го правете. Но това, което след това всички потвърждаваха... Това да какъв е вашия бизнес? Значи ние се занимаваме с роботи и с роботика и с обучение в сферата на роботиката. В тази криза роботи? В тази криза роботи с деца и образование и никой не може да повярва, че ние реално ще постигнем нещо, а ние постигнахме страшно много неща. Но това, което всички потвърждават е, че ние постоянно си живеем в криза, така че това до някъде е така. Ние може би постоянно можеш да видиш лошото, можеш да видиш тегавото, можеш да видиш трудното, но
трябва да се действа, трябва да си малко по-активен. Сега това е точно, когато правиш наистина каквото искаш и когато си сигурен в това, което правиш и щастлив от това, което правиш и уверен в него, няма как да нямаш успех. Просто, както е казано, Господ помага на силните и на тези, които обичат да рискуват. Добре, Наталя. Тази година и по време на криза винаги има хора, които забогатяват. И това е хубава новина. Гледай в мен. Гледай в мен. Гледай в мен. Добре. И затова важно да сме настроени на това, че аз заслужавам богатство. Да му заслужавам много важно. Да, аз много го заслужавам. Да, заслужавам Аз много го богатство. заслужавам, да. Знам, че и с уважение, и смирение, и почет приемам това, което Господ ни праща. Ще посрещнем Да, ако ни изпрати Линкълн, веднага ще го приема веднага. Той е от Господ директно изпратен. Добре, благодаря ви за този разговор. Продължаваме нататък.